Здравейте, приятели! Днес съм решил да поговорим на една тема, която съм забелязал, че доста често се срещам с нея, и това са калориите. Всеки ме пита: ти сега на какъв режим ще ме сложиш, на колко калории ще бъда на ден, или примерно директно ме питат колко калории да ям на ден, колко и т.н. Ама не ме питат, нали, от какво ще са тези калории и изобщо какво ще ям, ме питат колко калории. Защото много модерно стана в днешно време да се следят калориите, часовници, формули, всичко се смята и т.н. Практиката обаче го доказала, че няма значение точно колко са калориите. Важното, защото ние така или иначе не знаем с абсолютна точност колко калории изразходваме на ден. Може да се сметне по формулите там, където включват тегло, възраст, ръст и т.н. и активност и така нататък, но това е някаква приблизителна стойност и при всеки човек е различно, защото тук говорим, имаме метаболизъм, обмяна, т.е. на веществата, при някои хора е по-бърза, при други по-бавна, зависи още много неща са просто. Хората просто не са еднакви и при всеки неща да се случват по-различно. Затова има и толкова различни варианти за диета. Примерно има кето диета, има нисковъглехидратна диета, има диета с въглехидратна ротация, има високовъглехидратна диета, има всякакви видови диети. И както казах, калориите в случая не ни вършат работа, само калориите. Трябва да се знае, че най-важното са белтъчините, мазнините и въглехидратите в нашия режим. Следят се предимно въглехидратите, белтъчините съдържат постоянно висок прием на белтъчини, особено в режим на изчистване на мазнини, защото ако искаме да запазим някакви мускули в тялото, трябва да приемем повече белтъчини. Другото, което е, че самите мускули са активна тъкан, което означава, че те горят калории, използват енергията. И това ни помага в борбата с мазнините. Затова колкото повече мускули имаме, толкова по-лесно може да влезем във форма. При някои хора, както вече казах на тая тема с трансформациите, затова за някои е по-лесно да влязат във форма и се случват буквално за 10-12 седмици, се променят, защото те са имали вече някакви мускули. Тая мускулна маса, когато се възвърни, и е много по-лесно да изгорите мазнините, които са натрупани около нея. Другото важно нещо е въглехидрата, както казах, той се следи най-вече. Въглехидратите, значи при някои хора е нужно да се намалят екстремно, при други хора може да работят на едни доста така високи количества, зависимо от това, нали, как ви от кой тип сте. Това може да се открие последния начин. Първо почваме с едни средни въглехидрати за вашето тегло и нужди. Значи, да кажем, от порядъка на между 2 и 3 грама на килограм тегло. Примерно аз, както съм 90 в момента, 90-91 са колебае теглото ми. Ако искам да свалям, започвам с 2 грама въглехидрат на килограм тегло или максимум 3 грама, в зависимост от това колко ми е активността. В момента не е толкова много. Затова ще я намаля, да кажем, драстично на 2 грама и протеините ще ги държа, белтъчините, на 2 грама за килограм тегло, което ще рече, че ще приемам 180-190 грама белтъчини и въглехидрати също 180 или 190 грама приблизително. Което, ако трябва да сме точни в калориите, означава, че ще е 800 калории. Но към всичко това включваме и мазнините. Тях
Не съм голям фен на мазнините, затова приемаме за необходими мазнини, да кажем половин грам на килограм тегло, което е 45-50 грама мазнини за деня, за целия ден. Значи тези съотношения 180-190 грама белтъчини, 180-190 грама въглехидрати и 50 грама мазнини. Това са разделени в 5 хранения за целия ден. И така всяка седмица вече следвам прогреса. Ако върви в тази посока, в която искам, не бутам, не променям. Ако ли не, в зависимост от това, ако прекалено рязко падам с килограмите и губя обем, увеличавам въглехидратите. А ако нищо не се случва, мога да пусна дори екстремно ниски на 1 грам да ги смъкна и да вкарам един зареждащ ден с въглехидрати, където приемам повече въглехидрат, за да не потисна метаболизма си и да спре изобщо да гори. Това е, ако мога да... Прекъснах, защото Зверовете ме нападнаха, Сигурно ги чухте и затова трябваше да прекъсна видеото. за да укротя зверовете. Може да продължим. Знаете, че калориите в случая не ви вършат никаква работа, защото те са едни от показателите, които се следят от, да кажем, вече когато се търси под вола теле, деца казва. Когато нещо сме го проверили 100 пъти, трябва вече да измукаме от пръстите каква може да бъде причината, примерно за да не се случва растежа, когато качваме, да кажем, мускулна маса. Но, действителност, това е много рядко. За математиците, които много търсят числа и така нататък, да знаят всичко подробно да се записва в дневничето, може да се ги правите тия калкулациики, но това не значи, че тая рецепта, която примерно сега, по която се върви, по този режим, който вървите сега, не означава, че до година, когато тръгнете пак да влизате в InShape мод ще ви свърши работа, защото всяка година положението в нашето тяло се променя и функционират различни неща. При нас състезателите подготовка с подготовка не си прилича. Има си промени, различно начално ниво, с което се започва, преминали сме през различни неща. Някои хора се завръщат, други не са спирали, трети са прекарали някаква травма или нещо е имало, което не е било наред и е довело до някакви метаболитни промени. Затова се започва винаги с един basic режим, един начален режим. Оттам се бутат вече нещата по режима спрямо промяната, която се случва или не се случва. Затова този фидбек е много важен и когато хората кажат, когато си търсите треньор или някой там диетолог или нутриционалист, както е модерно да се казва, е важно да гледате в условията, които ви предлага, дали има чекингс, дали се следи прогреса, дали има чекингс. Не само еднократно да си купите една диета и да се надявате вече тя да ви свърши работа до края. Той нещо няма също как да се случи, защото тялото се адаптира, метаболизма се нагажда към новите условия и Следва забавяне на метаболизма и да, просто това не е за него приоритет номер 1 да смъкнете килограми да изкарате преста. За организма приоритет е да запази, да продължи да функционира без да има проблеми и той затова се нагажда лесно и му трябват промени от време на време, за да може да продължи да върви в тази посока, да вървят нещата в тази посока, в която ние искаме да бъдем реално. И затова всеки път има различно начало и това, което сега сте записали в дневничето, същия брой калории и т.н. следващия път. няма да ви върши работа. И затова просто, да, когато се обърнете към някого, следете за това дали има чекингс, дали има, т.е. следение на формата. Защото когато има чекингс, тогава това означава, че има и корекции, когато се налага.
Ако няма чекингс, ако има само един път плаща се един режим хранителен, означава, че това е плащате само веднъж един режим еднократно и работата ви с този човек приключва. Да, затова важно е да следите какво точно си купувате, защото после виновните сте си вие самите, защото не сте прочели. Аз по принцип онлайн коучинг предлагам също, но за мен, според мен, онлайн коучинга, особено в тренировките, не може да се поеме от всеки, защото онлайн коучинга в тренировките означава, че хората трябва да могат сами да изпълняват упражненията без надзор, да ги изпълняват както трябва и да си дават този екстра пуш, който треньора дава. Защото, нали, за онлайн коуч виждаме се на чекингс, правим необходимите корекции по режима и после сте си вие пак сами. Това вече не го намирам за окей за начинаещи хора. И то зависи от целите, все пак. Ако целите ви са по-нормални, нали, няма някой да се състезава, да подготвя състезание, може да се направи пак да се работи добре, но онлайн дейността, по мое мнение, е подходяща за хора с опит, които имат вече опит в залата и могат сами да се наглеждат, сами да тренират, сами да си дават зор. Останалите имат нужда от треньор, там да натиска. За храненето и следенето всеки може да види формата, снимки, видеа, може дори на лайв чат, може да се прецени да се видят нещата на камерата. Но тренировката, за самата тренировка трябва да си има опит и познания самия човек. Тоест, те са за по-напреднане. Такъв тип услуги. Начинаещите трябва да търсят, според мен, услуга от някой, който е там face-to-face. Това бяха моите съвети за днес. От мен хубав ден и следете канала, абонирайте се. С Даката, мой приятел, с който започнахме трансформацията, ще отразяваме интересни неща, видеа, идват нови интересни видеа тия дни и ще ги споделям с вас тук в канала, в YouTube. Затова абонирайте се и следете. Чао!